Аз съм Орлин Карчев и днес ще ви запозная с новина номер 1 в България. От 24 септември 2007 година вече повече от месец учителите в България стачкуват. До това се стигна след като преговорите между правителството и синдикатите за 100% увеличаване на заплатите на учителите се провалиха. Най-много стачкуващи училища има в София град, Пловдивска, Кърджалийска област, Бургас и Хасково, според данни на Единния национален стачен комитет. Предявеният иск за увеличаване на заплатите с минимум 100% е невъзможен според Образователното министерство, което предлага 10% увеличаване и допълнително 5% под формата на диференциално заплащане от началото на януари 2008 и второ увеличение със същия процент от юли. Просветният министър Даниел Вълчев отбеляза, че никой в обществото и сред управляващите не спорва, че учителите заслужават повече. Въпросът е откъде да се вземат пари и средства за увеличаване на заплатите на преподавателите. Още в първия ден на стачката, класните стаи и училищните коридори останаха празни. Според информацията на КНСБ, 72% от заетите в средното образование са участвали ефективно в протестите. От Министерството на образованието не потвърдиха тези цифри.